Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес хора сме тръгнали на лов за йетита. Всъщност, йети или голямата стъпка, той все тая. Ами сега обаче първо ще трябва да се ориентирам къде се намирам. Както виждате, облякал съм се, по-скоро даже и самия човек съм се сменил. В специални дрехи, които съм си взел АТВ, за да отидем на мястото, където трябва да търсим това йети. И така, ще се върнем след малко. И така хора, горе-долу стигнахме до мястото. То се намира ето там, в тази планина, поне някъде в тази област. Пише, че може да открием това чудновато създание. Докато пътуваме обаче, искам да попитам дали някой от вас има желание и може да ми направи един оверлей за Twitch-а. Защото, сериозно, така без оверлей и камерата ми в момента, както я виждате, е без рамка. И това дето е за Кингуина. Мисля, че седи малко грозно и няма да бъде зле. Опа! Няма да бъде зле, ако мога да го направя малко по-хубаво. За жалост това, че аз нямам никакви идеи как може да го направя, така че някой от вас, ако има някакви идеи и може да ми го направи, да пише във Facebook страницата, там брат ми ще ви отговори, аз ще му кажа какво по-точно нали, да ви напише. И така. Добре. А ние вече стигнахме. Сега. От тук ще минеме. Картата ни трябва да започне да мига или нещо да се появи просто на картата и да изпише един текст, че сме наближили някакво създание. Ей, зайче. Добре. Вече сме в мистериозната гора. Да речеме, нека се вземето тук. От сега нататък. Не, всъщност, сега чакайте бе. Дали в една планина няма да имаме по-голям шанс да го откриеме. Така, сега ТВ-то дори и да го видиме, мисля, че ще успеем да го изплашиме. Така че. Още едно зайче. Нещо днеска на зайчетата ни е ден. Добре, минавам от тука. Е, сега изкачвам това място. Ето така. И започвам да бродя в търсене на голямата стъпка. Ще успеем ли да я открием? Как мислите хора? Момент, аз къде се намирам в момента? Така. Може да отидем. О, факто май. Я. Ще обикаляме. Имаме време. Ще отидем пеша, ако трябва до там. В нета пише, че трябва да се покаже на картата, ако го наближиме. Момент, моля си включа на героят за стаминат нещо. Не, по-скоро фаст трън ще му включиме. Нойзле също. Ето така. Да не се чувам. То пак се чува, но създанието може би няма да го чуе. Я да видиме. Той изглежда много странно на картата. Аз с какви снайпери разполагам добре. Хора, почти стигнахме до мястото, където трябва да открием просто това чудовище. Ще бъде огромно нещастие, ако не успеем да го открием. Просто трябва да имам нереален късмет, за да не успея да го видя. Добре. Дърво в нищото. Поне друго видях. Наближаваме. А. Чувам нещо. Фак, зайче. Три зайчета. Както ви казах, не сме един на зайчетата. Дали няма да бъде по-бързо, ако взема ТВ-то, но така пък има шанс да го изпусна, ако някъде тук го видя. Глиган. Така. Аз съм си взел и фенерче, така че като го убия, ако обаче го убия, защото има шанс и да не го видя, да се надяваме, че ние ще бъдем късметли, хора, какво ще кажете?
И освен това, има други такива митични създания, които мога да търся. Ако искате да ги търся, просто може да напишете в коментарите или да харесате клипа. О, нещо бяга, нещо бяга. Нещо бяга. Не, не е то. А къде тук трябва да бъде? Да търсиме. Охо, тук има къща даже. Къде се криеш, ти митично създание? Защо не те виждам? Я кажи. Яко тръгнем малко в гората. Охо, тук има къща, а дали не си взял собственика й? Малко спорно. Не се знае. Предполагам, че измежду тези дървета се крие някъде. Да се надяваме, хора. Не виждам нищо. Щеше да бъде по-лесно, ако имах бинокъл. Чувам бухали. Ха. Добре, почти обиколихме тази планина и то почти цялата тая страна. И все още не сме видяли голямата стъпка. Ох, там нещо мърда. А това е сянка. По принцип обичам да ходя на лов, защото трябва да бъда на штрек, трябва да внимавам. Я да го гледаме хубаво. За сега няма никакъв късмет. И следа даже няма от него. Голяма стъпка. Поне да беше оставил някакви следи тука, бе. Просто няма и следа от него. Хора! Реших да сменя мястото и вижте! Вижте, вижте! Появи се! Някъде тук! Някъде тук! Се крие голямата стъпка! Къде си? Трябва да бъдем бавни. Добре. Някой да я вижда? Зайче. Даже си изписа долу. Проблема е, че не я виждам. Оу. Това ще бъде... Не, не, не. Ще бъде много разочароващо, ако... Знам, че е тук. Въпрос на време е да я видя. Ако си... Не, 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 фак, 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 фак. Стигна голям шум. Не, не, не падай! Как се вика голямата стъпка? Ето те! О, хора, вижте! Това е митичното създание! Сега трябва да умреш. Ти! Същество тако. Тъглай в голямата стъпка, тъглай в, пуска доларчета. What the fuck, голямата стъпка ни пуста пари. Е, не. Чакайте, това какво е? А, такова джобно нощче, добре. Чакайте да си извадя. Голяма стъпко. Обърни се. Ти си мъртва. Вау. Виж само какъв тумбак има. Да. Успяхме да открием това създание и се бъгнах. Защо паднах върху кръвтай? Мале, това е знак. Влакът идва да му отвева фада, защото убих митичното създание. Хора, до тук ще приключвам с този тип, защото се налага да бягам. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте, коментар и се молите за моят канал. Здравейте всички ден. Бори Чаксмен. Ще си видим в следващия клип. Чао!